Toyota RAV4 в края на 2007 година с два ключа автомобила, перфектни гуми, лята джанта с навигация колата и оборудвана с най-добрия мотор D4D 136 конски сили. Парктроник без абсолютно никакви забележки, диодния стоп, оригиналните стелки. Автомобилът е с пълна сервизна история на абсолютно реални километри. Само един предишен собственик е имал. С спойлерче отзад. Сега ще ви покажа и вътре. Салона е просто като нов. С най-хубавия салон е Isofix. Стикерите обслужвана. Сервизни книжки. Вътре е просто нова колата, няма забележка изобщо. Никога не е пушено в нея, чисто нова запалка има. Сега ще ви я запаля да чуете как работи. В момента си правим инспекция. Това е навигацията, която трябва да се сложи диск. Значи не знае. Света и за нас. Има троник с тук, той работи, ние сме го пробвали. Това е 4x4. Съм направила хороскопа за 2017, той ще излезе в края на октомври. За първи път от много време съм доволна. Сега ще ви покажа и двигателя. Планетите са заложени специално за България. Много опасен нападател, който направи... Невероятен цвят е, графит е цвета на колата. Топ състояние за ценители.